Влязох с ясна мисия, планът беше строг. Само едно нещо, знаех пътя до него без тревога. Вратите се отвориха, като капан блестят. Светлините шепнат, няма да излезеш с едно, нали така? Казах си за 5 минути влизам и излизам, но щандовете викат и вече се изгубва. Дойдох за едно нещо Валмарт, а сега бутам цял препълнен карт. А знаксове излишни, тениска крещяща, свеж с аромат на есен топла, омагьосваща. Загубих фокус някъде там, а портфейлът плаче, защо пак съм сам. Дойдох за едно нещо Валмарт, а излизам с цял нов свят. Минах покрай техниката само да погледна и вече сравнявам фритюрници, сякаш е победа. Сезонният щанд ме удари като буря, купувам украса, а лятото още не се е сбогувало дори. Не помня как стигнах до ред 9, но в количката има възглавници и не съжаляваме то. Дойдох за едно нещо Валмарт, а сега бутам цял препълнен карт. Чорапи на едро и някакво цвете, филм, който може би никога няма да гледам честно. Загубих фокус сред намаленията там и се чудя защо купих всичко това сам. Дойдох за едно нещо Валмарт, а излизам с цял нов свят. Касата пищи, сякаш знае вината. Непознат артикул, Да, това е съдбата. касовата бележка, Безкрайна лента, дойдох за паста. а платих си цената. Защо го взех? Нямам идея. Беше намалено. Може би, не зная. Дойдох за едно нещо Валмарт, а сега бутам цял Препълнен карт, мечтата за икономия остана назад, някъде между щандовете